Помня някъде преди година Пазарчик се справи добре, благодарение на комета си, видяхме, че той е тук и виждате какъв е вашия площад. И тук заедно го откривахме, така че правиме си и след това си ги ползваме. В над 40 града са такива площадите по време на нашето управление. Всичко с необходимата инфраструктура, красота, да могат пенсионерите да се разхождат, младите да правят любов. Ако след като завършиме Тракия, която е изключително важна, и Марица за Пазарджик като център, след като направихме новите проходи по границата с Гърция, е задължително да направим и обхода или околовръстното шосе на Пазарджик. Така че виждате колко системно си изпълняваме ангажиментите и обещанията. Затова, гледайки го града днес, един от нашите приоритети, които сме го извели, започнахме го, но ще намери в следващото ни управление изключително приложение, това е енергийната ефективност. Това ще обнови градовете, ще намали сметките с по 30-40% и в същото време ще направи имотите на хората по-скъпи. Логичен е въпросът как това ще се случи. Взимат се 12 месеца назад сметките на тока, на парното, осредняват се, държавата дава парите през банкови кредити, правиме ви блоковете, две години и половина, се плащат на старите цени, които са засечени на електромери или топломери, и след това всичко това се остава за вас. Така нито едно семейство няма да вади и да дава пари от повече от това, което е давало, нито да тегли кредити, нито да се задължава. А след 2 години и половина ще има с по 30-40% по-нисък ток и парно и ще има с 30-40 години по-дълготрайно жилище. Имаме разработено това как да става и ще стане. И това на практика ще вдигне облика на всички градове в България. Няколко милиарда ще отидат, но след това всеки, който има панелен апартамент, панелен блок, ще има още 30-40 години възможност да го ползва. Това е едно от важните неща. За къщите също. Важи правилото за всички. Искам да кажа, тъй като има хора, които са пратени и за всяка моя дума се хващат и след това дни на наред я разкрасяват. И много ангажименти се поемат от другите партии към социално слаби, към пенсионери. Искам да знаете, че за тези 4 години управление на ГЕРБ ние сме платили с 3 милиарда лева повече на социално слаби и пенсионери. 9 милиарда повече от тройната коалиция сме плащали пенсии от първия ден, който сме дошли, и ако изборите бяха юли, знаете, от април месец пак ги увеличихме. Общо 9 милиарда повече от тройната коалиция за пенсии, това лесно се проверява, и 4 милиарда за социални повече спрямо от 2009 година. Така че както и да искат да ми разкрасат речника, фактите, когато говорят, видно е, че ние много повече обичаме българските пенсионери от тях. Друго, което е важно и според мен трябва да се има предвид. Всеки ден другите партии, понеже не искат да носят политическа отговорност, говорят за правителство на националната отговорност, за правителство от експерти, макар че нашето правителство е само от експерти. Това означава, че те не искат да носят политическа отговорност. Ние, когато сгрешиме, даваме на прокурор, поправяме грешките си. Когато е коалиционно правителство, вината се прехвърля винаги на другите. Няма виновни. И не случайно виждате, толкова години от тройната коалиция не могат да изкарат никой виновен. Попитахме тук хора за РП-тата. С идването си на власт ние направихме проверки в трите електроразпределителни дружества. По 26 нарушения тях ги дадохме на прокурор.
глобихме ги с над милион всяко едно от тях и чакахме прокуратура да свърши работа. 3 години и половина една прокурорка, мисля, че главният прокурор и каза името, е спряла всички действия. И някой като ви каже, ще изгоним ЕРП-та или ще ги дадеме на прокурор, това го прави друга институция, след като финансовата комисия предаде сигналите. И това е прокуратурата. И аз много се надявам новия главен прокурор да направи така, че всеки, който е сгрешил, да си понесе своята отговорност. Защото след това всичко отива на сметките на хората. Мога много да ви говоря за детски градини, за магистрали, за това, което сме направили, но то се вижда, то е много нормално. Софиянци всички свикнаха и с метрото, вече като карат по новите пътища, много бързо се свиква с тях. Но вярвайте ми, че това никак не е лесна работа. Не случайно всички фондове на Европейския съюз 2009 година бяха спрени. До стотинки. С идването на ГЕРБ на власт, до ден днешен, абсолютно всички фондове работят и над 10 милиарда от европейската солидарност са дошли при хората в България. Няма батко и братко, 1 евро нямаме спрени. В понеделник ни заверяват сметката с още 185 милиона евро на България. И тези пари, понеже много ме атакуваха по тази тема, искам още веднъж да ви кажа, скъпи мои. Магистралите, жепелините, които минават от тук, пречиствателните станции, конкурентоспособността, всичко това се прави само с 20% ваши пари. 20%. Другите 80% ги дава Брюксел, а всичките 100% остават за вас. Е, ние като нация, не можем ли да си отделяме по 20%, за да ни дават 80%? И да си направим и пътищата, да си направим и жп линиите и да си повдигнем инфраструктурата. Аз мисля, че ние сме отговорни и това трябва да го правим, колкото и да ни е трудно. Да, моите опоненти казват, ама иначе и тези 20% щехме да ги дадеме за социално слабите. Така е. Но винаги ще си бъдеме социално слаби като нация, ако това го направим. Защото за тези малките, които са на най-отпред, трябва да живеят в условия, където да има спортни зали, да има магистрали, да има метро, да има всичко това, което ние правим. Тогава ще бъдат и патриоти, тогава ще бъдат и тук в България. Иначе всички ще търсят самолетите, които излитат на запад. Аз сигурно много мога да говоря още, но вече 4 години сте ни гледали. Със сигурност направихме някои грешки, и кадрови, и политически, но когато носим отговорност, бързо ги поправяме, за да можем пак да се изправим пред вас. Днес като чух, че Станишев казал, че се криеме в зали. Значи не се криеме в зали, когато вали дъжд, ние си построихме зали, за да можем да ги пълним и да се събираме. Когато времето е хубаво, идваме при вас на площада и както виждате, всеки има достъп до нас. С голямо уважение към вашия град се отнасям, защото е един прекрасен град и считам, че в следващ мандат, а аз съм водач в Пловдив, съсед, тук на 30-40 км, можем да носим ангажимент и за тук. И мисля, че и факта, че вашия кмет и председател на всички кметове в България, ще даде възможност още по-добре да се реализират. Вижте какви фенове имам. Колко години са тялите? На колко години са? На 5. За кои президентски избори ще дойдете? Какви фенове имам? Желая ви да сте живи и здрави, прекарайте добре и с това, което става е довел като програма. И понеже ме чакаха тук животновъди, за първи път по време на нашето управление дадохме пари и за животновъдите. В най-тежката финансова и икономическа криза продължихме по 75 милиона на година да даваме за нашите братя
в смесените райони, защото преди всичко те са тютюнопроизводители. Всяка година и за животновъдите, и за зърнопроизводителите, за всички земеделци. И благодарение на нас, за следващия програмен период, с 2 милиарда и половина евро повече от предишния ще влезат в българското земеделие. Това са огромни пари. И ако сме умни, ако не си объркаме държавата, за следващите 4 години от Брюксел имаме чисти над 25 милиарда лева. Чисти пари. Иначе са 34 милиарда. Но аз винаги слагам и таксите и вноските, които прави България, и чистите са ни 25 милиарда лева за нас, българите. Нека на изборите да мислиме за това, което правим. Само едно от нещата, които колегите от Атака казват, ако се случи, България ще изпадне в най-тежката изолация и за 3 месеца ще фалираме. За 3! Ще бъдат спрени всички фондове, тогава ще и гоните с камъни, но съдбата си е в нашите ръце. Да сте живи и здрави, чест беше за мене, радвам се, че ви